Национален здравен портал framar.bg. Здравето е най-важно. framar.bg. Ще се представите ли за телевизия Фрамар? Да, разбира се. Казвам се доктор Мария Георгиева и съм специалист по детски болести, детска ендокринология и болести на обмяната. Работя към Университетската многопрофилна болница за активно лечение в град Стара Загора в клиника по педиатрия. Какво представлява затлъстяването? Затлъстяването и наднорменото тегло са термини, които са въведени за обозначаване, повишаване на общата телесна маса над границите, които се считат здравословни за даден пол, ръст и възраст. Като под термина затлъстяване се разбира повишаване, ексцесивно повишаване на масната тъкан в организма, а не като цяло на общото телесно тегло, което зависи също така от масата на костната система, мускулната система, теглото на вътрешните органи, процентното съдържание на вода в организма и понякога хора, които са с по-силно развити костна и мускулна система, погрешно попадат в категорията затлъстели. Така че искам още веднъж да подчертая, че това е всъщност повишаване на общата телесна маса, но за сметка прекомерно натрупване на масна тъкан в организма. Това е едно социално значимо, мултифакторно и комплексно заболяване, в основата на което стоят генетични фактори, т.е. наследствени, също така физиологични, включващи количество и качество на храната, двигателна активност, също така хормонални промени, промени в центровете, които контролират ситостта, апетита и така нататък. Много са факторите и причините, които могат да окажат влияние върху затлъстяването, но най-честата причина, която всъщност стои в неговата основа, това е повишеният внос на енергия и представлява само по себе си един енергиен дисбаланс, т.е. имаме повишен внос на енергия за сметка на намален разход на енергия, като повишеният внос е основно за сметка на повишеното количество храна, а също така и на консумирането на висококалорийни храни. А естествено, най-голям принос за намаленият енергиен разход има обездвижването, т.е. хипокинезията, която все повече нараства с модернизиране на обществото ни, с въвеждането на нови технологии и всъщност това е само по себе си намалената двигателна активност. Факт е, че през последното десетилетие проблема с затлъстяването измести проблема с недохранването. Общественото внимание се фокусира изцяло върху затлъстяването. Защо се получава така? Да, безспорно е така и в последните десетилетия за затлъстяването се заговори като за епидемията на 21 век. Имаме лавинообразно нарастване честотата на затлъстяването не само сред възрастните, но и сред детско-юношеското население. Наистина темповете нарастват лавинообразно и с темпове, които бележат една епидемия. Не напразно, поради тази причина в последните години напоследък беше въведен и термина глобезити, като означаващ глобално затлъстяване. По данни на Световната здравна организация от 2008 година 1,5 милиарда в света възрастни са с затлъстяване, като и наднормено тегло, като 300 милиона от жените и 200 милиона от мъжете са с затлъстяване. Сред детското население под 5 години всъщност 48 милиона са с наднормено тегло или повече от 1 на 4 деца в световен мащаб са с затлъстяване. Общо взето честотата сред детското затлъстяване се движи 10 до 25%. Защо наистина се фокусира повече проблемът върху проучванията на затлъстяването в детско-юношеската възраст? Това е така, защото едно затлъстяло дете носи така доста висок потенциален риск да се превърне в затлъстял възрастен, като процентът нараства право пропорционално с възрастта, на която се установява затлъстяването. Така, например, едно дете, което е на 1 година, носи потенциалния риск от 8% да се превърне в затлъстял възрастен. На 2 години този процент нараства на 10%, на 6 години на 25% и на 15 годишна възраст той достига до 80%.
Това са именно и причините, които будят тревоги за затлъстяването, стартирало в детската възраст, защото именно от тогава стартират и усложненията, които не дават клинична изява, но са на лице функционалните промени, чиято клинична изява вече настъпва по-късно в периода на възрастните, в зряла възраст. И може би това е една от причините проблемът да се игнорира от обществеността, от лекарите, защото смятат, че едно затлъстяло дете, то е здраво дете. По принцип така идват и голяма част от родителите при нас, лекарите, и казват, детето по принцип е здраво, няма проблеми, само малко е пълничко. Така че трябва да се фокусира вниманието именно върху тази насока, че профилактиката на затлъстяването и лечението трябва да стартира именно от ранна детска възраст или когато е стартирало то в по-късна възраст, за да нямаме по-късните усложнения, тъй като редица проучвания доказват, че във връзка с затлъстяването се среща 10 пъти по-често захарен диабет тип 2, 4 пъти по-често сърдечно-съдови заболявания и инфаркти и около 2 пъти по-често някои злокачествени заболявания. А какви са вашите препоръки за лечение на това заболяване? Проблемите всъщност са свързани с така наречената коморбидност. Това са инсулиновата резистентност и свързаните с нея по-нататък нарушен глюкозен толеранс, който, продължавайки достатъчно дълго във времето, води до захарен диабет тип 2. Общо взето почти няма система, която да не е засегната вследствие на затлъстяването. От страна на дихателната система има повишена заболеваемост от астма или ако е на лице такава, тя се обостря. Сънните апнеи, т.е. дихателни паузи по време на сън, които могат да имат така доста неприятни последствия. Това са от страна на дихателната система. От страна на репродуктивната система също така, намалена подвижност на сперматозоидите при мъжете, намалено либидо, импотентност. При жените общо взето се наблюдава т.е. при момичетата по-бързо полово съзряване, също израстване на височина, но в редица случаи е на лице така наречения поликистично-овариален синдром, който пък е свързан с нарушения в менструалния цикъл, с инфертилитет, т.е. с нарушения в репродуктивните способности. Също така редица проблеми от страна на опорно-двигателният апарат, остеоартрити, плоскостъпие, деформация на долните крайници, хиксообразно, О-образно и така нататък. Злокачествени заболявания също споменах, значи по-честа е заболеваемостта от карцином на ендометриума, т.е. на тялото на матката, също така на дебелото черво, на рак на гърдата предимно в жени след менопаузата. Редица проучвания показват и нарастваща честота на карциномите на бъбреците, на простатата и някои други. Вашите препоръки за лечение на заболяването? Заболяването при децата, специално в детско-юношеската възраст, има малко по-различни насоки, отколкото при възрастните. В такъв смисъл лечението като цяло е комплексно и то включва диетолечение, т.е. изграждане на една балансирана хипокалорийна диета, включва адекватна двигателна активност, включва също така психотерапия, по-късно ще спомена защо се налага и психотерапия и може би на последно място в съображение в детската възраст идва медикаментозната терапия. Защо първо се обръщаме към лечебни мерки, като лечебни мерки именно към спазването на балансиран хипокалориен режим? Защото, както споменах по-рано, в основата на заболяването е всъщност повишения внос на енергия с храната. Като първа цел в лечението всъщност идва да дадем препоръки на родителите за изграждане
изграждане на една балансирана диета, която включва не толкова ограничаване количеството на храната, разбира се, че и това трябва да бъде съобразено, т.е. с 3 основни хранения, с 2 или 3 междинни закуски, но все пак най-вече държим на качеството на храната, т.е. да се избягват висококалорийните напитки, и тъй като не можем да очакваме от едно дете, което до вчера е имало един почти безразборен режим на хранене, да дойде в кабинета или в болницата, ние да му напишем една диета по часове, по храни, нали, да очакваме от утре то да започне да я спазва. Естествено, това е свързано с резистентност от страна на детето, с резистентност от страна на родителите, и резултати почти няма, така че диетичното хранене се изгражда всъщност бавно, постепенно, с постигане на малки успехи, които трябва да се насърчават, и като първа мярка препоръчваме ограничаване на кристалната захар, изделията, които съдържат, и на първо място това са подсладените напитки, соковете препоръчваме да се заместят с вода или с напитки, които не съдържат захар. Вече по-нататък диетата се изгражда, когато видим тези малки успехи, си поставяме нови цели. И лечението е бавно и комплексно по отношение на диетата. Естествено, трябва да бъде съобразено с калорийните нужди, не се възрастовите, защото при децата всъщност те са по-различни, отколкото при възрастни. Най-високи са в кърмаческия период, като започнем от 100 килокалории на килограм. Постепенно тези нужди през детската възраст намаляват, за да достигнат на 18 годишна възраст до 40 килокалории на килограм дневно, така че също се вземат предвид дневните енергийни нужди. При деца не препоръчваме диети с гладуване, строго редуциращи диети, защото това води до един рязък спад в енергийния прием, а всъщност едно дете се нуждае от енергия, тъй като детският организъм е растящ, диференциращ се, динамично развиващ се, и когато ние рязко ограничим енергийния прием, всъщност нарушаваме нормалния процес на развитие, най-вече на растеж на детския организъм, което се явява един вид стрес за неговият организъм. Така че по отношение на храненето препоръчваме един ритмичен режим на хранене, вече споменах, с 3 основни хранения, с 2 до 3 междинни закуски. Препоръчваме да не се яде пред телевизора или по време на игра, най-вече видеоигрите, или пред компютъра, защото един вид детето, улисано в това, което върши, забравя какво количество храна приема. Също така други насоки даваме: да не се яде от купата, понеже не може така да се контролира количеството на храната, да бъде поставено като отделна порция, и даваме насоки на цялото семейство. Това е заболяване, свързано с промяна в стила на живота, и в него не може да участва само засегнатият индивид, а това е заболяване, в което трябва да участва цялото семейство, т.е. да промени то самото стила си на живот. Нали, не може на масата да има в единия край висококалорийните храни, в другия край нискокалорийните на детето, и да очакваме, нали, то да не се изкуши да приема. Това също е свързано с резистентност от страна на детето, на пациента за лечение. Не може да очакваме успехи. Това са най-общо насоките по отношение на хранителният режим. По отношение на двигателния режим също насърчаваме да има такъв. Препоръчваме динамичните спортове. Трябва да има поне 1 час двигателна активност дневно, защото това е основният начин, по който всъщност изразходва детето, изобщо индивида, енергия. Какво препоръчваме? Аеробика, плуване, каране на колело, някои други мерки, като да не се ползва ескалатор, асансьор, да има качване, слизане по стълби, ходене пеша, бягане. И това са общо взето по възможност по-голяма като продължителност двигателна активност. Защо? Защото всъщност след 90-та и 120-та минута на работа на мускулатурата вече енергията е основно за сметка изгарянето на мазнините и освобождаването на свободните масни киселини, които служат като енергиен източник. Затова колкото по-дълго трайна е двигателната активност, толкова по-добре. По отношение на медикаментозната терапия,
Не са кой знае колко много медикаментите в детската възраст. Първо искам да кажа на какви условия трябва да отговаря един медикамент. Той трябва да бъде всъщност с отлична поносимост, да няма почти странични ефекти, да не води до привикване, да позволява дълготрайна употреба и също така да може по възможност да се комбинира и с други препарати. Като единствен медикамент, който е регистриран за употреба в детската възраст над 4 годишна възраст, това е препарата Цефамадар, който представлява извлек от билката Calotropis gigantea или мадар. Това е билка, която се среща в районите на Източна Индия, Южен Китай, Малазийският архипелаг. И всъщност извлекът е от кората на корените на растението. Има апетитопонижаващо действие препарата, като действа на нивото на хипоталамуса. Може да се прилага дълготрайно, т.е. не води до привикване. Има проведени мултицентрични проучвания при деца и възрастни, като при децата средната възраст е 12,7 години. И резултатите са почти еднакви и в двете възрастови групи, и при възрастни, и при деца, и те показват редукция на теглото при около 90% от пациентите за период от 8 седмици приложен при възрастни и 9 седмици при децата. При възрастни също така сочи 70% от пациентите, че са с намален апетит по време на лечението с Цефамадар. Благодаря ви. И аз ви благодаря.